Здравейте хора! Сега ще играем на Call of Mini Zombies 1. Аз съм с хак, един му брат. Тоест, моя брат е без хак и все пак е про. Но... И така. И сега. Давай, той ще прави лорд. Давай. На първия бос. Сега. Да имаме за първо. Сега да имаме едно 9. И така. Please get what? Чакай. Опа. Чакай. Сега едито му чака да я запомних наизуст. Чакай, че така малко не става. Сега да напиша 9 2. Окей. Интернет пасворд е DD. Опс, аз го обърках сега. Чакай, 1 2. И сега обърках го. Ето това е админа бъде. Чакай, пак не стане така хора. Чакай да го изключва зарядната, че ми е по-добре. Хора, здравейте! Сега почна да говоря, защото не стана някакъв бък, затова малко не говорих. Някакъв бък, не взимай, че сърцата сътрудяват. Някакъв бък, затова малко не говорих. Дали сърцата? Не трябва, не ме убия на 2 удара. И трябва да ги взема като там на малко кръв. Не си ги взел? Окей. Да, не ги вземай. О, ти сърца! Слава са... Помощ! Чакай. Хелп! Аз ги убивам много. Това си много става. Така. Помощ! Остави го! После ще го биеш. Сега мен ме гонят. Мен ме убият тя много бързо. И боса също на 2 удара път боса. Обаче не взимай кръвта, че го взе вече, нали? Не. Да бе, няма го изчезна. Само един остана. Само един кръв остана. Това ли? Той там бил. Окей. Остави го там. Като излезнат зомбите, гледам това, като излезнат зомбите излизат. Да взимай на щита сега. Излезнаха. Много. Взеха ми толкова. Само едно зомби. Те последния бък колко ми прави. Пък мен не е нека се върнем хора. Върнем се.
А сега с моят брат на зомбите, защото аз съм малко по-слаб от него, защото е хакер. И да печеля пари, той ми помага. И той ми помага да печеля пари. Виж го въз как се върна. Аз ги гледам като изкочат и почвам да бягам. Убий ги чистото, така. Къде помагаше? Чакай, помагам. Това ти само стреляш, нищо друго не правиш. Не бягаш, нищо. Ако почне мене, ще се отмъщане. Ой, искам аз съм го бил. Стой, не го удай. Вече може да удеш. Да. Малки зомбита. По-бавно малки зомбита ги убивам. Доста по-бавно бос. Така са босовите. Знам. Едно ме гони. Помощ. Единствено. Аз искам да го дам. Опа, аз взех силата без да искам. Има още. Аз мислих, че аз съм го взел. What the fuck? Телепорта за този зомби, бе. Тук има един хел. ма Има всяка един стане. хел. Джудо. Има един хел. Добре. Има даже два хелта. Да. Аз взех един вече още. Още два има. Сега. Е да ми хора. Та хора, върнахме се. Значи подкъсна клипа хора, за това. И сега... Помощ, Касане! Малко човеци тия древни каката тича. Се скрия. Открива. Не, Касане, помощ, наистина. Не зашувам. Коментарса. Ти люби боса. Съм го трепал, бе. Къде е той? Къде? От, къде се скритва бос? Не знам, се чува. Ела да минем тук. Аз ще минате и тук, да е. Някъде се бъкна това бос и не може да излезе. Ето още зомбита малко. Ето. Къде? Където е бос са там, оттам идват зомбитата. Те пъгонат на... Аз си го виждам. Къде е? Аз го видя да ще му махна очите. Бой! Откъде идват тези зомбита? Тут няма бос. После идват. Нещо. Аз съм малко. Не съм за толкова. Виж. Ела ли тук го да погледнем? Аз минах. Където бос? Бъгнал ли се? Видите. Къде се бъгнал? Излизаме ли от играта? Не от играта, от цело. Така да го намерим първо. Помощ? Ох, не съм мъртъв. Жив съм, бе. Михаил, Не съм лична колко стана по-бързо. ако умреш... Ти имаш един, виж, имаш едно захилване. Вече тя да взимам хил. Където е зомби? Help me! Мреса! Където е смутно зомби, бе? Не да намерим бързо, че... Не под земята. Някъде скрито. Сане, бързо няма никъде повече хел. Има ли хел някъде? Няма хел, бързо. Помощ. Половината кръв съм. Аз съм на Да къра. лефта ми от играта. От сървъра. Само тегата от сървъра. Да лефта ми ли от сървъра? Не подкажи.
Има гонят 50 милиона зомбита, убий ги и ми летвам. Чакай да изляза, но те ще спрем. Да. Тъкмо да ми даде повече пари. Аре, спаси ме по... Аре. Чакай. И сега... Летваме. Чакай. И сега... Летваме. И... Чао, хора. И да ви кажа...